I don't give a flying fuck. Нямате си на представа колко не ме интересува. Те са виждали мене как се гримирам на лайв и как пускам битки. И по това те решават, че аз съм курва. Нека си говорим тихо и разбираме, когато правя музика е на убиване. В твоя еротичен сън, демоничен съм. Да, но не трябва. Ами, в родителите са добре с възпитанието им. Няма. Аз ли ще ги превъзпитавам? Няма как да стане. Нека се седат невъзпитани. Аз и знам аз какъв човек съм и на колко хора съм помогнала и на колко ще продължа да помагам. И аз колко съм възпитана. Това ми е достатъчно. Аз знам аз с колко момчета като цяло съм си общувала. Нали, по-така. Те какво знаят? Че се гримирам на лайф. Това е. Друго не знаят. На бал. Йоу! Тони Ламбатон, Тони Ламбатон, Тони. Имам един сетинг спрей за след пудра. За мен беше чест. Един сетинг спрей за след пудра. Благодаря за розите. Така. Иска бум-бум-бум-бум, говори на ум-ум-ум, не вдигай шум. Мафия е, каквото и да ми направиш и го простя. Няма с коя да я сравня, без нея не започва и свършва нощта. Трябва ми за хиляди неща. Тя е real shit, motherfucker, а ти що решил си, че точно теб чака? Благодаря за розата. И да ти открадне душата като свата. Що решиш, ще си хръдне. И ако пожелаеш да се върне, тя е оня кактус, който всеки иска да прегърне. Сякаш на наркотици, винаги има други с теб. Така, най-важното нещо, което трябва да направите, за да не ви се крисват отдолу, взимате си паудър пуфа, взимате си прес паудър, аз подам тази на Шарлет Тилбъри, хоп, слагате, имаме вече, взимате си бюти блендъра, слагате си ето така паудър пуфа, гледате нагоре, блендвате и даже не поглеждате надолу, за да си таковате паудър пуфа и сечвате. Никога не ми се е крисвал грима, като го правя това. Никога. И от тази си слагам и на нослето.